искам да кажа няколко думи за Даниел Пангев. Това е едно изключение в нашата действителност. Той е много скромен човек. Вие може би си спомняте за вече сте големи или за първата целувка, или за първата среща, но за мен първата целувка беше срещата с него. Бехме в Борисовата градина, имаше годишната от смъртта на цар Борис, който аз много уважавам, защото той също даде последната си дума да бъде спасени. Този човек, за да се доближи до мен, разбра, че съм от друга националност, прави интерес към мене, запознахме се, говорихме си, с колата той ме заведе, трябваше да замина за банки. От тогава една такава случайна среща станахме приятели. Вижте какво, той обиколил цяла Европа. Никой не му е дал нито лев. Той откри реликви, потънали в прах, които показват българската идентичност, които показват българската история. Той разчисти тази прах, разбуди всичко отново, за да се знае какви хора е дала България. В България има много родолюбци, много хора са загинали за България. И той това нещо го казва в книгата си. И той тук, което ме радва, че ние трябва да живеем в Европа, да бъдем заедно. Европа, това е цивилизацията. Не е това, което става сега. Извинявайте малко, че кашлям. Извинявайте, че вземаш един път думата и така аз озовах преди всичко на поканата на Даниел да дойда между вас. Трябва да ви кажа още един път, като ви гледам всичките, много ви се радвам и направо ви обичам.